Здравейте отново, вече 9 часа и 8 минути. Гледате Европа сутрин, сутрешни блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах преди малко, преди новините, академикът Чезар Трайков, невролог от клиниката по нервни болести на Александровска болница и ръководител на катедрата по неврология на Медицинския университет. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Особено удоволствие, че приехте нашата покана, академик Трайков, защото всички хора, които имат такива проблеми, знаят, че вие сте един от най-добрите специалисти в областта на неврологията. И освен това, имахте последните два дни различни форуми, на които за пореден път обсъждахте национална стратегия за диагностика, лечение и грижи за хората с деменция. Колко сериозен е проблема с деменцията и колко българи са засегнати в момента от този проблем? Защо той е толкова важен? Проблемът е особено важен и ще говорим все по-често за него, тъй като е неразделна част от така наречените демографски проблеми, които станаха много модерни. Какво имам предвид? Удължава се непрекъснато средната продължителност на живот на хората. В момента, айде, ние сме малко по-назад българската популация, в момента в Европа говорим за 82-84 години. Средна възраст. Да, в България това е 76 някъде. 74-76. Какво значи? Значи, че до 65 години от тези заболявания, наречени деменция, полест на Алцхаймер, съдова деменция, има много други, паркинсонова деменция, боледуват не повече от 1,5%. След 85 годишна възраст боледуват 30%. Сама разбирате, че с това удължаване на живота, броя на тези заболявания расте като с геометрична прогресия. Което прави нещата изключително важни, изключително актуални. Едно голямо предизвикателство за всички здравни мрежи, за всички специалисти и на всичкото отгоре, болестта на Алцхаймер, която е половината от тези страдания, за момента няма дефинитивно лечение. Което значи, че тези пациенти дълги години лягат в ръцете, се поставят или остават на ръцете на техните близки, на обществото, на здравната система. Едно голямо предизвикателство не само като финансов разход, но едно предизвикателство като емоционален разход, като грижа, както сама казахте. Имаше една статистика, че до 2030 година ще има 14 милиона болни от деменция. Къде? В Европа? Да, в Европа. В Европа. Сега, отдавна е надхвърлена тази цифра. Така ли? Още по-лоши да, са още нещата. Още по-лоши са нещата. В момента в Европа има действително на всеки 18 секунди се диагностицира нов болен с деменция. Това е уникално явление. Надали има едно от най-сериозните. За България става дума за 150-200 хиляди души. Това защо се получава така, академик Трайков? Има ли отговор? Начина по който живеем ли? Начина по който се храним ли? Не. Какво? Нито е инфекциозно, нито е заразно. Просто е. Това е едно от големите предизвикателства. Да говорим за болестта на Алцхаймер като най-честата причина. Едно от големите предизвикателства пред нас, медиците, невролозите, психиатрите, хората, които сме в тази област, тъй като няма в световен мащаб, няма изяснена причина за болестта. Знаем много добре целият механизъм, по който се уврежда мозъка след това, така наречената патогенеза, но причината няма знаем. Ние лекарите много обичаме да знаем причината, да изпишем антибиотика и след 10 дена пациента да е здрав. Тук в случая, между другото, неврологията като цяло е подобна специалност. Не е само с болестта на Алцхаймер, болестта на Паркинсон е същото нещо, множествената склероза е същото нещо. Еднак, повечето, две трети от неврологичните болести са с неясен причинител, което значи, че нямат дефинитивно лечение. И много често нашата специалност е много фрустрираща, много, много тежка, тъй като в момента, в който поставим диагнозата, ние в общи линии сме наясно, че ще придружим този пациент дълги години, ще бъдем с него. И все пак вие през годините сте говорили, че има начини да превентираме това заболяване. Доказали се, след първия път, когато сте го казали и сте го открили, че тези начини наистина работят? Да. В интерес на истината, това, за което говорихте, за анонса, който направихте, че вчера действително беше така наречения традиционен, вече пета година подред, организирам един симпозиум в БАН. В БАН ни приютява. БАН организира една поредица от медицински симпозиуми всяка година. Една поредица на името на Чудомир Начев, академик Начев. И един от тези симпозиуми, вече пета година, е този, който аз организирам, посветен изцяло на деменциите, на тези, да го наречем, на мозъчното стареене. Така може би е по-актуално.
И всяка година, естествено, идват много известни имена. Тази година наши гости бяха професор Александър Курц, който е една от най-големите фигури в немската гериатрия, психиатрия, дементология. Дълги години шеф на катедрата и на клиниката по деменция и психиатрия в Мюнхен. Лиана Апостова, български професор, който работи от години в Щатите, и тя беше сред нас. И така. Темата, всеки път темите са касаят по-актуалната страна на дискусиите в областта. Тази година беше лечение и превенция. Така бяхме кръстили специално на болестта на Алцхаймер. Поводът беше миналогодишната голяма новина, миналата година май месец, на конгреса, Американския конгрес по неврология, така наречената Американска академия по неврология. Една от фармацевтична компания съобщи уникалната новина, че едно от лечението, защото има много предложения, в момента в света текат може би не по-малко от 100-120 проучвания, клинични изпитания с различни молекули, едно от тях е дало фантастичен резултат. Знаете, че болестта на Алцхаймер, в крайна сметка, причината е един, казваме го, лош белтък, защото нормално го няма в мозъка, и този лош белтък уврежда нервните клетки и те загиват. Бавно, постепенно, докато мозъка атрофира. И никой не е застрахован, не знаем на кого може да се случи. Сега, значи, хората, които учат повече, високи образователен ценз и четенето, са гарантирано протективни. Така, до което значи, процента обаче? До голям процент, което значи, че тези, които са, се занимават с подобна дейност, високо образователен ценз, умствена дейност, при тях, ако болестта се появи, ще започне по-късно и ще протича по-бавно. А защо се получава така? Хубав въпрос. До някъде има отговор на него. Аз ще дам един по-ясен, по-схематичен, да го наречем, отговор на въпроса. С мозъчната дейност, мозъкът е един от малкото органи, които не се износват от употреба. Колкото повече работи... Няма защо да го пазим. По-добре да го използваме. Въобще. Колкото повече работи, по-добре му става на мозъка. И при това положение знаем, че мозъчната дейност, умствената дейност е в резултат на взаимодействието между много неврони, много нервни клетки. И те работят в едни мрежи непрекъснато, си предават една на друга информацията, за да обработят това, което идва от околния свят и да ни помогнат да оцелеем в него, да се реализираме, да сме добри журналисти, добри лекари. Това е все оцеляването, в кавички, така наречено. Тази дейност с невронните мрежи, колкото повече четем, четенето се оказва, че е една от най-протективните дейности също. Гледането на умни предавания по телевизията също. Така че предавания, които предизвикват дискусии, предавания, които предизвикват... Въпроси. Да, въпроси, точно така. Които са предизвикателство за умствената дейност. В крайна сметка, колкото е по-интензивна умствената работа, толкова повече мозъкът казва, абе тия неврони, дето ги имам, не ми достигат връзките. И създава нови. Всъщност, създаването на новите връзки е гаранция. Когато започне болестта, първото, което започва да се уврежда, са връзките на нервната клетка с останалите. Демек, колкото повече са създадени по време на ученето, толкова повече има време да губим от тези връзки, докато накрая почне да ни личи, обаче, че наистина сме болни. Това учене трябва да е било на млади години или може да продължава и много в хора на живота? Много хубав въпрос. Значи, колкото по-почне на млади, знаете, че всеки млад орган има много по-големи възможности, репродуктивни да ги наречем като цяло. Тук е същото нещо. Кога е пика на мозъка? Чувала съм покрай мен се, че някъде около преди 20 години, тогава си 16... Трудно може да се каже кога е пика. Значи, биха могли да се образуват нови невронни връзки доста дълго време. Сега, естествено, когато достигне една възраст, например 50 годишна възраст, тогава умствената дейност също изключително много помага, но по-скоро тогава трудно бихме очаквали да се създават бурно нови невронни връзки. Защото едно е да се учи чущ език на 12, друго е на 55. Много правилно, точно така е. Но ако се учи един чущ език на 5 или на 4, тогава се създават още по-големи възможности мозъка да е протектиран от тези заболявания. Значи предпочита рано детско. Оказва се, че така наречените билингвистични деца, които... Примерно, един от най-ярките примери са Канада, Швейцария, там са страните, в които има официално по 2-3 езика. Тези билингвистични деца или мозъка на билингвистичните личности като цяло
има по принцип по-богати невронни мрежи. А така да го кажем, може би. Демек са с една стъпка по-протектирани. А защо четенето помага толкова и четенето на всичко ли? Защото едно е да четеш любовни романи, които по никакъв начин не те стимулират, съвсем друго е да четеш нещо различно. Тук не е съвсем точно. Включително и любовните романи, значи може би латино сериалите са единственото, което не стимулира така мозъчната дейност, защото там нещата се случват изключително бавно и не са предизвикателство за мозък. Мозък, когато четем, има едно друго явление. Четенето е директно свързано с нашата представност. Ние в момента, в който прочетем думата, ние имаме веднага в нашето съзнание изплува представата за това, което сме прочели. Тази връзка създава една невронна структура, една невронна мрежа, която е много полезна, която е гаранция за по-бързо обработка в бъдеще на информация. Ще рече, четенето създава предпоставки от връзки между нервни клетки в мозъка, които са гаранции, че утре ще се справяме по-добре. Само като дадено, само като анатомия, оставете самото познание, което сме научили по време на четенето. Нямам него предвид. Имам предвид процеса на четенето на мозъка, като му сложиш един написан текст, той започва да го разгадава, да го декодира. Буквите са вид кодове. И тези кодове и тези букви са свързани по определен начин и с представата за думата, която изплува след това. Не може да си представите колко много въпроси ми идват в съзнанието, като ви слушам. А, академик Трайков, а има ли значение дали четем от хартия или четем от таблет и телефон? Не, всичко не, това не, няма значение. Четох в едно ваше интервю, че вие сте изключително притеснен за децата днес, които четат все по-малко. И това би могло да създаде предпоставки те да страдат от такива болести като деменция. Никой не знае последствията все още какви ще са. Това, което мога да кажа, че първият повод да кажа, че съм притеснен за децата, беше въпрос, зададоха ми въпрос, какво ще кажете за компютърните игри. Да. Нещо, което децата прекарват огромна част от времето си. Значи, ние имаме белези, невролозите, с коя дейност умствена е поумняваща, а така да кажем, коя дейност е полезна, с кавички за мозъка. Коя примерно, е такава дейност? Но компютърните игри беше доказано с научно изследване, че не развиват мозъка. Стратегическите игри само при първото изиграване. След което мозъка казва, не ме обиждайте, това е под моето ниво, не ми е интересно повече. И оттам насетне, както казва моята дъщеря, оттам насетне е само едно ръгане с мишката. Нали? Това е. И едно илюзорно чувство за победа, за надмощие. Тоест новите неща, новите предизвикателства, те всъщност развиват мозъка ни, така ли? Новите знания. Новите знания. Да, те са... Сега, в същия момент, аз в никакъв случай не искам да сатанизирам или да натемосам, видите ли, интернет, нищо подобно. Значи, интернет може да бъде изключително полезно също за мозъка, тъй като е един огромен източник на информация, която мозъка би могъл да обработва, да му е полезна и да го стимулира към развитие. Така че има в никакъв случай това, което видите ли излиза, но специално. Така че едно е за младите седенето в интернет, едно е четенето от интернет, които в никакъв случай не мисля, че са вредни. Не влизам в тази дискусия, а има ли облъчване, няма ли, това е съвсем друга тема. Говорим за това, има материал пред очите, мозъка казва, ето ка ми дават работа, чакай да се справя с нея доколкото мога и ако не мога да търся разрешение. Това е полезно. Има ли работа е полезно за мозък? Всичко това е в сферата на профилактиката, обаче за тази национална стратегия, кога да очакваме реални резултати, колко средства ще бъдат отделени за нея, как хората, пациентите ще усетят, че има такава стратегия? Първо за момента веднага казвам, къде е предизвикателството? Една от малкото страни сме, да не кажа единствената, която все още нямаме стратегия. Пак казвам още един път и от вашата трибуна, вашия ефир, благодарност на министъра. В никакъв случай не искам да му правя така ефтини благодарности да отправям. Наистина, фактът, че стигна до това да поднови групата, която се занимаваше с стратегията, имаме от времето на министър Андреева до сега, никой друг не намери смелостта или не намери желанието. Сегашният кабинет явно не бяга от предизвикателства. Не става дума за пари. Тук става дума за това. Един пациент с една такава тежка болест,
която ангажира цялото му семейство или поне двама члена от него, защото той след една определена година, примерно от третата, четвъртата година нататък, той е изключително зависим от това, което другите направят за него. Не може сам да се справи. Трябва да му приготвят храната, трябва да му потоплят, да му я сложат пред него и евентуално той тогава би могъл да се нахрани. Сама разбирате, че това е огромна грижа. Един пациент с деменция не е като онкологичен болен. Онкологичният болен се гледа, всичко правиш заради него от негово име. Тук пациента с деменция е физически здрав и в същия момент е, не може, няма умствена работа, умствена дейност. Което значи, че може да бъде и опасен с действията си, и за себе си, и за околните. Още едно предизвикателство. Като цяло, за сега, горе-долу медицинската страна на думата деменция, като че ли е обезпечена. Има пътека, която гарантира безплатното диагностициране на болестта. Има екипи, поне в големите болници в България, университетски и даже някои окръжни, в които има екипи, които могат, използват тази пътека и поставят много добре диагнозата. Оттам насетне идва големия проблем. Какво се случва с този болен, който излезе с диагнозата? Болест на Алцхаймер или Паркинсонова деменция или някаква форма? Къде отива след това? Коя ще е структурата? Кой ще му помогне? Кой ще подаде ръка на семейството? Има дребни нужди като съвет да им се даде и има по-голями, като да го остават, средно големи, като да го остават за 2 часа в един дневен център. И да... Това ли регламентира тази стратегия? Това. Стратегията синхронизира дейността на всички хора, които имат отношение към този вид болни. Дали ще е диагноза, дали ще е грижа. Да... В общи линии трябва да кажем, че в момента има, както става ясно. В интерес на истината съм изключително приятно изненадан и от Социалното министерство, и от регионалното. Много, много, много при сърце взеха темата. Оказва се, че те мислят и се вълнуват от тази тема за тази тема от доста време насам. Има неща, които са свършени и за които никой не знае. В смисъл, не ги обвинявам тях. Не. В същия момент, в момента разбрах даже, че те много стриктно следят изискванията на европейските институции по въпроса. И има готов, ако не готов отговор, то готова група, която работи по въпроса. Аз вчера беше втората такава среща на тази национална група. Трябва да ви кажа, че не вчера, в петък, доста напреднахме по въпроса. Използвахме срещата да я направим преди големия симпозиум в БАН, тъй като на симпозиума ви казах, че участваха някои от големите имена в дементологията. Включително трябва и ги помолихме да присъстват и в петъка на заседанието на тази група, да слушат през цялото време, им бяхме гарантирали превод. Чухме ги какво мислят, между другото отзивите са много ласкави. Трябва да кажем, че нашата стратегия се разработва под личното опека и надзор на президента на Европейската асоциация по деменция, което е гаранция, че ще стане една действително хубава стратегия. Кога пациентите ще усетят края на ефект? Годината ще е готов текст. Така. Края на годината, ние се разбрахме в петък, края на годината да имаме дефинитивно готовия текст. Малко преди това ще го пуснем и на европейската. И на европейската. Значи това, пак казвам, това в никакъв случай, лекарствата са гарантирани. Нито е въпрос на лекарства да вкараме касата в разходи, нито е въпрос толкова на някакви особено диагностични методи, които ви... Не. Тия неща така или иначе вече са обезпечени отдавна. Държавата се е погрижила, за момента това нещо го има. Синхронната дейност между различните институции, това липсва в момента. Липсва една малка структура в градът Хикс, в който когато има подобен случай, те знаят, че идем там и ще питам. И те им казват най-близкият дом, в който можете да го дадете за 3 часа, или най-близкият център, еди си къде си. Най-близкият дом, ако решите да го оставите, е там. Ако имате нужда от лекар, експерт, специалист, е там. Ако искате още по-голям, пътя е то. Демек, цялата мрежа да е ясно, че институцията, държава е мислила, грижи се за тези хора. Така че това, което се случва, е едно свидетелство за това, че държавата поема за пореден път, не абдикира, а поема функциите си. И пак казвам, шапка свалям, французите имат хубав термин шапо, шапка свалям на институциите, които ме изненадаха по време на тези срещи с информацията, която те ни подадоха. Ние се чудихме как да, едва ли не в началото, че може би няма да има, труден ще е диалога с тях. Нищо подобно. Нищо подобно. Това е... Това са добри новини за да, финал. Да, добри, добри. Благодаря ви, ще следим наистина, защото това е важно за пациентите и за техните семейства, както казахте. Не е само пациента, ми цялото семейство най-вече страда след това. Академик Лъчезар Трайков в студиото на Европа Сутрин. Останете сега с новините и Камелия Стоянова. След това продължаваме.